играем GTA San Andreas и както казах, или както аз казах, ще ходим да се преобличаме. Този клип може би ще стане дължък. Ще ходим да се обличаме в Вегас. Един хубав магазин. Замира е там точно. Ще стане този клип, но да не знам чак толкова много. Така, просто от някъде отвътре ми идва да спазвам правилата. Първо да видя откъде да минем. Ами сега доста по-добре. Минем от ето тук. Не виждам дали нещо минава. Не, тук не е добре. Не изпреваря. Мишката ми. Добър съм в дрифтовете. Ако мишката ми беше хубава, много... Опа, нищо не знам. Дали не е по-добре така да карам? Не ме кефи. Да, пък няма да ма... Тихо тези тъпи... Ай, закон. От тук нататък потом да караме сам така. Виждам за всичко. Дали може да се разбере, че карам кола? Да, ама разбира се. О, чакайте. Мап. Уау! О, да. Кас. Оу. Не знам кой те предпочитам да карам. Мен, къде изпреварваш? Тук е гамчо, че ти да спаваш правата на пасатата. Ще ти прича да ги спазваш. Ако тази кола тръгне, се е много хубаво. Карам доста бързо. И лесно мога да се натраскам в някой. Трябва да намалим малко. О, не. Не съм цъкнал. Много е близко. А, така. Изпреварваме този мотор тук. И имаме работа. Тук стана катастрофа. Тук всички карат с ограничението за града. Хора, на магистрала сме. Не сме в града. В града сме на магистралата някак се. 4 минути ни е пътя. По колко време се приближаме? Мен, как завиваш, бе? Как завиваш? Се те спреваря. Тук между другото имаш летище, можеш да се хване самолет. А не, ще стане по-бавно. Колкото ще това съм близо. Така има казино, между другото, Упс. Заходя на казино тук в тия градове и на бяване, ако не ще играя в Лос Сантос. Мен... Знаеш, че в кое плътно се намираш? Не в това, което трябва.
Казино. Казино. Да в първ път да се радвам, че не спазват правилата. Тук няма да... Не, да, пък не е. Мисля, че тук трябва да бия. Между другото, ако заблязне на карта, това тук е път. Тук малко ще излезем от правилата. Бинко, минко. Ето ми е тук. Зип. Ето там съм. Така. Да си купим нещо. Вече е студено, да си купя някакъв... Това си купувам. Ига ще се повече студено. Няма съм с къс панталони, обувките си оставя. Малко неща си купим. Оставяме това. Добре. Малко ходене. Даже знаете ли какво? Още сега мога да отидем на едно надбягване с коне. Ако успя да стигна до Лос-Анджелес на време. Къде ми е колата? Фак. Фак. Нямаме колата. Прям сега трябваме кола. Да се изберем някоя. Героя не знае. Обучил съм го да бие на бой. Не, ужас. Мона кола беше бърза. Да разкараме нещо по-нормално, пак някой друг път да търсим кола. Махме на жълто. И тук някъде трябва да бием спирачки. Прекалено нормална е. За какво да ходим на лов после, като може да нося? Ето, ама кеф пък. Да, ми на кеф. Двигателя отзад. Значи е супер. Ой, как бръмчи. Става. Моля се върнам. Да, мога, но... На следващата пресечка сам трябва да завия. Минах на жълто. Примети, че съм го минал на жълто. Добре. Ося така, как слезем на магистралата. Някъде път. Ами няма, спък, няма смам чак тук на обравата. О, добре, няма мантинела.
Мен той чудо има страхотни спирачки. И кара бързо, където е хубаво. Защо има на средата на магистралната светофар? Тази кола, между другото, е наистина много бърза. Ох, стана катастрофа. Леко ударен съм. Ох, скарай са! Героя ми е трениран да се бие само на камера. Добре, в града да не караме бързо много. Даже тази е по-хубавото на... Не ме чак толкова много кефи, но е бърза. По-бърза. Авто сама почне. Аз карай са. Големи откачалки има това. Добре. За малко катастрофираме. Точно сега ли? Колко не сляза клипа? Уха, нямам време да кача, бе. На Сан Андреас те сме... Мен! Тук аз бях в грешка, ме ти внимай. Че знаеш как можеш да се трасна в тебе. Ако някой има някаква пяница като мене. Няма ли. Някой друг епизод все пак са ходим. Так може и сега. Айде, yes. Точно всичко от този епизод, бай.